Отбелязахте 17 попадения, но, за съжаление, вашия отбор не успя да се класира на финала. Еми, вчера малко лош късмет имахме и недобра тактическа дисциплина и мисля, че затова загубихме. Много лесни голове отзад. И така случва, като бъркаш, те побеждават. Отбора на сборния, заслужен шампион, според вас, това ли е най-добър отбор тази година в Шампионска лига? Еми, момчета показаха усилия, труд и мисля, че те заслужават. И пожелавам успехи, най-важното здраве и да се представим добре всички отбори на Европейската шампионска лига, която ще е септември месец. Марибор, да. Трудно ли се отбелязват 17 гола в такъв силен турнир? Това е най-силен турнир в България по мини футбол. Не са никак малко 17 попадения. Еми, това е благодарение на моя отбор. Аз без тези момчета няма да мога ги вкарам. Затова сме едно цяло. Всеки да си върши работа. Един ще вкарва, друг ще подава, трети ще се защитава и така. Вие сте голмайстор на най-добрия турнир по мини футбол. Ако получите повиквателна от националните състояли да играете на Европейското първенство по мини футбол в Чехия, ще се отзовете ли? Еми, аз се надявам така националните селекционери, ако ми дадат доверие, да... Това беше цялата идея тази година, да нашия отбор, така ако може повече момчета да играем в национални отбори, да се представим добре не само тук в България, но и да представим България на европейско първенство. И на финал какво ще пожелаете на всички любители на мини футбола? Еми, да се занимават с футбол, защото това е част от живота на повечето хора и най-важното е да се здрави, защото без здравето нищо не се получава.